Здравейте! В това видео ще ви покажа как да потвърдите вашата самоличност в Companies House. Първо, отворете имейлът, който сме ви пратили. Отворете четвъртият линк в синьо, gov.uk. Може да слезете малко по-надолу и ще видите зелен бутон. Натиснете зеления бутон Verify Your Identity, след което може да слезете пак надолу, да кликнете пак зеления бутон, след което трябва да кликнете пак зеления бутон, за да създадете акаунт в OneLogin. Тук трябва да попълните вашия имейл, след което ще получите код. Трябва да копирате този код от вашият имейл и да го поставите в полето обратно. Тук е нужно да направите парола, трябва два пъти да я попълните. Избирате Text Message, след което зеления бутон. Тук трябва да въведете вашият телефон, на който ще получите SMS. Получавате SMS, в него има 6-цифрен код, копирате го и го поставяте в полето, след това пак зеления бутон, после пак зеления бутон. Тук трябва да натиснете No, след което Continue, зеления бутон. Малко надолу, пак зеления бутон. Тук трябва да изберете UK, Channel Islands и Isle of Man, зеления бутон. Скролваме надолу, натискаме Yes и после пак Continue, зеления бутон. Тук натискаме Download gov.uk OneLogin. Натискаме Install. Отваряме приложението. Тук избираме Skip for Now. Зеления бутон натискаме. Тук натискаме Sign In, зеления бутон. Въвеждаме нашия имейл, вашата парола. Ще получите код на вашия телефон, въвеждате кода и след това да натиснете пак зеления бутон. Избираме Use Biometrics. Натискаме Continue. Тук натискаме Yes, Continue, Confirm, след което натискаме пак Continue. Избираме че може да използва нашия телефон, нашата камера. Сканираме паспорта, както ви показва на телефона. Когато е готов, ще ви каже, след което е нужно да доближите вашия телефон до паспорта, както виждате на видеото. Няколко секунди ще са нужни. Натискате Start, след което сканирате вашето лице. Гледате командите на екрана, след което натискате зеления бутон отново. Прехвърля ви обратно в сайта, натискате пак зеления бутон, после пак го натискате, трябва да въведете вашият пощенски код, след това зеления бутон, после пак е нужно да натиснете Continue, зеления бутон, после отново зеления бутон и сме почти готови. Тук трябва да копираме този код и да направим скриншот на вашия екран. След което се връщаме в имейл апликацията ви. Отговаряте на имейла, който ние сме ви изпратили. Поставяте кода, който ви изпратихме и името на директора под кода задължително. Ще трябва да прикрепите и снимката, която направихте като скриншот и може да изпратите след това имейлът. Това беше процедурата за потвърждение на вашата самоличност. По-голямата част от нея беше натискане на зелени бутони. Не беше толкова трудно. До следващия път.